Преместете си го от левия в десния крачо. Искам да го разкарам и да приключа тази тема, но бла-бла-бла-бла, супер глупост. И го правя с цел машинки. Простотийна шлякавица. Не съм самовлюбен, знаете колко съм себе критичен и това ме бесява, защото в бодибилдинга аз не съм за парите. Здравейте, машинки! Добре дошли в новото видео на канала. Днес ще си говорим точно за това, което съм споменал в заглавието на видеото. Ще го адресирам в първата част на видеото, защото искам да го разкарам и да приключа тази тема, тъй като нашия канал е свързан с фитнес информация и точно това мисля само и единствено да предоставям на вас. Да започваме по същество. Как да се справим с хейтерите? Най-лесното е да ви кажа: зарежете ги. Не се занимавайте. Ако някой ви напише кофти коментар или хейтърски коментар, преместете си го от левия в десния крачо и продължайте напред. На мен ми е лесно да ви го кажа, машинки, защото аз имам много добре центрирано его. Аз знам кой съм. Но тази част от видеото ще я отделя точно за това да задълбаеме малко повече, за да мога да ви помогна на тези от вас, които те първа се изграждат и сформират своето его. Защото знам, че негативните коментари на някои хора могат да се отразят доста зле. Относно мен, по никакъв начин не ми влияят негативните коментари. Пак казвам, аз имам добре центрирано его на този етап от моя живот. Аз знам кой съм. От гледна точка на треньорски умения имам немалко доволни клиенти, имам немалко шампиони състезатели до момента. Занимавам се с това нещо от близо 9 години. От гледна точка на състезания, горе-долу 10 години състезавам, имам доста състезания зад гърба си. Да, наскоро започнах да ставам шампион в мъжка физика, но пак знам какво правя. От гледна точка на видеята, снимам от близо 6 години видеа в YouTube. Като започнах, спомняте си как изглеждах, в момента как изглеждам. Така че отново няма какво ме бутне. Смисъл, в началото имах някакви колебания, но в момента, в който започнах да получавам хейт и от познати, на мен беше ясно вече, че това, което правя, със сигурност ще се сблъскам с такива негативни коментари, така че по-добре да продължа. Та пак казвам, на мен не ми пречи да не ги отразявам тия неща. Но го казвам за тези от вас, които искат да се изграждат в някаква сфера и в началото, дори в късен етап, със сигурност ще срещнат хейт. Ако се замислим само как действа един хейтер. Влиза, гледа видеото, нещо не му харесва, пише някакъв шашав коментар много често, защото това е разликата между хейт и градивна критика. Нищо, че има такива хамелеони, които пишат: градивна критика е това, братле, но бла-бла-бла-бла. Супер глупост. Пак казвам, замислете се точно този човек какво е направил. Застанал е, гледал видеото, отделил си е време да ви напише, да усети негативна емоция, да ви напише някакъв коментар, който не е свързан 95% на 100 с това, което е гледал, но е там да ви го напише. Идеята ми е, че много лесно може да го игнорирате това нещо, особено когато не е свързано с темата. Например, написано е на шлякавица, защото в моите коментари отдолу хейтерите така пишат, или пък е написано за нещо, което въобще не съществува в видеото. Идеята ми е, че супер лесно, ако се замислите отгоре на картинката, можете да игнорирате този коментар, защото реално човека, който го е написал, не е положил чак такива усилия, не се е замислил в дълбочина, пак казвам, за да направите разлика между градивна критика и хейт. Тук можете да ме попитате: добре, ти защо адресираш тогава всеки един хейтърски коментар? Защото да, така е, аз го правя. Под всеки един негативен коментар пиша нещо и аз рандома и така, лайквам го. И го правя с цел, машинки, защото това нещо помага на алгоритъма. Хората отсреща, които хейтват, те може би не си дават сметка, но по този начин ми помагат. И когато напиша особено нещо под такъв негативен коментар, може понякога да стане за връзка, той да напише отдолу или друг да напише отдолу, аз пак да напиша, което в случая работи добре за мене, не за друго. И затова го правя. Ако се замислим логично, на кой му коства повече усилия? На човека отсреща, който примерно изписва 2-3 изречения в рамките на, да речем, 2 минути или 1 минута, айде, като коментар, или на мене да натисна 2 бутона и да му изтрия коментар и да му блокирам акаунта. За да може после пак той да напише коментар, той пак ще трябва да създаде нов акаунт, пак да пише това нещо, за което ще се отдели още повече време. Та в случая тази война печеля аз, ако искам. Просто 2 бутона, блокирам му коментарите и готово. Елементарно е. Ако иска да играем тази война, въпросния хейтър,
аз съм за и винаги аз съм победител, защото на мене, да, може би коства ми 2 секунди от моя живот, които всъщност може да имат повече ценност от неговите 2 минути на този етап от неговия живот, но все пак 2 минути за 2 минути усилия, 2 секунди за 2 минути негови усилия, аз съм готов да направя този трейд-оф. Но пак казвам, аз нямам полза да ги трия. Нарочно ги оставям, защото пък имам полза да имам такива негативни коментари. Та пояснявам го на тези от вас, които се чудят, нали, защо им отговарям, защо не ги игнорирам. Това е единствената причина да го правя машинки, защото всъщност те ми помагат. И като заключение ще кажа следното. Хейтери винаги ще има. Въпрос е да правите разлика между хейт и градивна критика. И сега ще ви кажа колко е лесно да се направи тази разлика. Ако има градивна критика, човека ще застане с лицето си, не с анонимен профил, и начина, по който той ще ви попита или ще ви каже, че не е съгласен с нещо, което казвате, е много по, бих казал, галантен, а не толкова остър. В смисъл такъв ще дойде и ще ти каже, братле, гледам това и това. Нещо не съм много сигурен, че това и това, което казваш е така. Нали? Аз мисля, че така и така, така и така. Ти какво мислиш? Това машинки вече е градивна критика от интелигентен човек. И ще ви дам пример. Аз така в началото, още като започнах, мисля, че да споделям моето джърни, да, точно в началото беше моето фитнес приключение. И моя приятел Цецо, тогава той не се познавахме още, но той ми се включваше под видеята и така ми пише някакви интересни неща. Даже ме беше попитал, мислиш ли, че с по-малко тестостерон можеш да прогресираш, всъщност да не започваш, нали, първия цикъл с... Аз тогава бях започнал с 300 мг. Нали, начинът, по който той ме попита, ме накара да се замисля и да задълбая още повече да правя ресърч и всъщност се оказа прав. Нали, за което до ден днешен, като сме си говорили, му давам кредит. И вайсе върса, нали, обратната ситуация. Цецо имаше проблеми с изграждането на гърдите си. Тогава го беше споделил това като информация в негово видео и аз го посъветвах да опита едно упражнение, да му даде достатъчно време. Нали, той го опита, даде му и гърдите му дръпнах. Но това е вече взаимно разменяне на полезна информация под формата на градивна критика. Това машинки е разликата между... даже не мога да се сетя за някоя глупост, ама отдолу под моите видеа в коментарите е пълно с простоти на шлякавица. Хейт винаги ще има, да знаете, ако го има, значи правите нещо правилно. Въпросът е да разграничавате хейта от градивната критика и да знаете, че всъщност в градивната критика понякога, защото не означава, че човека, който ви дава градивната критика, е прав. Това не го мислете по този начин, защото, нали, понякога има хора, които казват, аз ще ти дам градивна критика и вече той трябва да е с авторитет пред вас, че е прав. Но не е така, нали. Това отваря вратата за една хубава дискусия, нали, за аргументиране на човека от среща, вашите аргументи да се чуят, да се сблъскат, да се направи един брейнсторминг и да се стигне до едно добро заключение, което всъщност да има смисъл. Та, правете разлика, хейт винаги ще има, не се притеснявайте, ако има, значи правите нещата правилно. Сега, аз продължавам с моя ден, ще си направя кардиото, защото не спирам да правя кардио, остават днес е 6 август, грубо казано 24 дни, което е 3 седмици и 3 дни, така че няма задна машинки, тая година излизам и се надявам да стана професионалист. Прибрах се от тренировка и исках да ви покажа сега как изглежда моята тренировка за дърпащи в момента. Ще ви покажа тук отстрани, Боби ще пусне няколко видеа, аз ще ги изкоментирам набързо. Сега първо ще започна от там, че моята тренировка за бутащи в момента е два варианта. Имам вариант, в който правя тяга и вариант, в който не правя тяга. Направя съм я по този начин, за да мога да си съобразявам възстановяването, тъй като в момента не мога да си позволя лукса всяка седмица да правя тяга, тъй като не се храня достатъчно и се натоваря много централната нервна система, а това е нещо важно и нещо, което трябва наистина да се съобразява, когато става въпрос за калориен дефицит. Сега, днес в тази тренировка не правя тяга, но когато правя тяга, правя по една серия по-малко от 2 упражнения, ще ви кажа кои. В днешната тренировка ще започна първо с вертикален пулдаун с деръкохватка едностранен. Всъщност, когато правя тяга, нали, започвам с нея, това е важно да се уточни, и след това минавам на това упражнение. Тук
правя 3 серии в момента. Виждате сами колко бавно оставям ексцентричната част. Фокусирам се изцяло върху контрола на движението и върху това да участва главно латисимуса. Имам лека флексия в еректорите, в кръста, за да мога да изолирам максимално еректорите и да акцентирам повече върху латисимуса. Това упражнение по принцип е хубаво за малко по-напреднали, не е много за начинаещи. Хубаво е, защото ще ви подобри връзката с латисимусите, ще ви помогне да ги доизградите добре и най-вече да изградите най-долната част на латисимуса, която при повечето състезатели, ако го погледам от състезателна гледна точка, страда. При любителите би било готино, защото ще ви придаде една такава 3D визия на гърба. Сега, тук правя по 10 повторения, 3 по 10. В тази тренировка съм направил 3 серии. Когато правя тяга, правя само 2 серии. Тук едната серия отпада. Хубаво е да имате за начинаещите едностранно изпълнение на упражнения за гръб, да бъде някои от упражненията унилатерално, едностранно, за да подобрите връзката с гърба си като цяло. Сега, второто упражнение е отново на скрипец. Както виждате, не блъскам само свободни тежести, даже в тази тренировка нямам упражнение с свободни тежести, по проста причина, че в момента фокуса ми е повече да натоварвам определени мускулни групи, а не с едно движение да натоварвам много мускулни групи, което всъщност е по-таксуващо за централната нервна система. Тук правя chest supported row, т.е. сложил съм пейката, сложил съм една специална на прайм ръкохватка, но вие можете да сложите прав широк лост, който се използва за вертикален пулдаун и на него да си сложите примерно 2 ръкохватки, ако имате отплат. Ако не, може би няма да ви се получи номера. Не, може да опитате с тази ръкохватка, която е пак широката, но има накрайници на 2 ръкохватки. Тук имам chest supported row, отново правя 3 серии по 10 повторения, когато нямам тяга, в случая днес, а когато имам, правя 2. Виждате сами колко хубаво съм се фокусирал върху ретракция и протракция на скапата. Тук, благодарение на това, че съм толкова изчистен, можете сами да придобиете представа колко е важно да използвате скапулата, лопатките си, да събирате скапулата, лопатките си и да имате хубава контракция на средния трапец, при което от тази позиция да разпуснете, да направите протракция, да разпуснете хубаво лопатките напред и да направите хубав стречинг на средния трапец. Това е машинки умение да ретрактате и протрактате скапулата. Сега съм го говорил 1000 пъти, но наистина ще ви помогне да изградите повече плътност в гърба. Така че наистина важно да се фокусирате върху това да го научите, ако искате, разбира се, да имате хубав гръб. Отново имам бавна ексцентрична, не бързам тук по никакъв повод. Концентричната ми е експлозивна, винаги, защото нямам полза да е бавна. Предимството тук, за разлика от някоя друга chest supported машина, е, че аз мога да си регулирам ъгъла, под който използвам, правя самия рол. Тоест, ако погледнем хумеруса, това е горната част на моята ръка, ъгъла, който се образува в подмишницата, в момента е към, да речем, 45 градуса. Ако искам малко по-високо, да удрям малко повече upper traps, да удрям повече задно рамо, ромбоиди, и мога да дигна на самия скрипец макарата, съответно самия хумерус ще дойде малко по-нависоко. И ако искам вече да удрям повече лац, мога да го регулирам по-надолу и съответно да сваля хумерусите в по-близък ъгъл до торса. Но това са допълнителни детайли, просто лесно ми е за сетъп и затова го правя машинки, ако трябва да съм честен, но наистина това, което ви обясних за самото упражнение, е голям плюс. Следващото упражнение е вертикален пулдаун. Тук използвам Mac Grip, това е една такава ръкохватка. Вие можете да използвате отново, има такива ретро ръкохватки, които са пак прави с D-крайник настрани. D-крайник настрани. Обаче, усещате ли колко по-бавно мисля, когато не ям въглехидрати? Аз се радвам, че до тук стигах. Така, която отстрани е като с D ръкохватки. Идеята ми тук е, търсех по принцип да си хвана ръкохватка, която си е Close Grip Lat Pull Down, да си правя. Но не намерих, затова използвам тази. Вие можете и нея да използвате, може да използвате по-тясната, но не използвайте най-тясната, използвайте тази, която е малко по-средно широка. Тя ще ви позволи хумеруса да се движи близо до торза, при което да имате повече Lat Recruitment. Тук гледам да го правя малко по-изправен. Т.е. държа се торса малко по-изправен, не лягам назад, както бих направил, ако правя упражнението с
wide grip, нали, с широк хват и искам да ударя повече upper back, повече горната част на гърба, трапеца, ромбоиди, задни рамене. Тук гледам просто хумеруса да минава близо до торса и да съм малко по-изправен, за да имам малко повече латисимост. Тук правя две серии. Нали, до тук станаха 6, 7, 8 серии за гръб. Правя две серии, main и back offset. Това е типичното, което правя по принцип в основен период. Отново бавна ексцентрична, фокусирам се изцяло върху това, когато издърпам надолу, да тръгна с лактите. Нали. Mind-muscle connection е нещо, което не е доказано в науката, но аз ви гарантирам, машинки, че ако умеете да използвате мускула, който натоварвате, самото натоварване ще бъде по-добро върху мускула, което неминуемо ще рефлектира поне върху по-добър пъмп, по-добро усещане, което ще доведе и до по-добър перформанс. Предпоследното упражнение отново е хоризонтален роу, като тук правя на Cybex машината, защото има интересен ъгъл нагреване отдолу нагоре, което отново ми позволява хубаво да ударя средния трапец, да ударя ромбоидите и до някъде горната част на латисимостите. Като цяло това упражнение е много хубаво за целия гръб. Виждате, че и на двете упражнения, които имам за плътност, нали, да ги наречем така, които са хоризонтално гребане, и двете използвам chest support, т.е. да имам опора на гърдите. Като идеята ми е да изолирам максимално движението на торса и да има максимално стабилна среда на изпълнение. Защо? Защото по този начин много по-добре мога да се фокусирам върху използването на скапулата, нали, на лопатките, да направя ретракция и протракция, което всъщност е най-важното и това целя при всяко едно упражнение, което съм го маркирал с цел плътност. Последното упражнение не съм го снимал, но тук вече можете да видите как изглежда моята физика на помпам. Последното упражнение ми е хиперекстензия в този ден, защото все пак искам да имам някаква директна работа върху еректорите, нали, защото не правя румънска тяга. Нали, плътността, както виждате, много по-добре тази година. Мисля, че съм страхотна форма. Аз много си харесвам формата в момента. Не съм самовлюбен, знаете колко съм себе критичен и затова съм прогресирал до момента. Ако бях самовлюбен, щях да съм много назад, но наистина така не съм си виждал физиката до сега. По принцип мислех тук да приключа, но искам нещо интересно според мен да изкоментирам с вас набързо, да споделя просто моето мнение, пък ми е интересно да чуя и вашето по въпроса. Сега, като се прибрах, така ми попадна случайно, докато гледах във Facebook, мисля, че гледах нещо, една статия, в която беше описано колко пари взимат хората, които участват на олимпиади. И нали, реших да проверя това нещо, защото ми се стори малко налудничево. И сега ще ви кажа и на вас, в случай, че не сте попаднали на тази статия. Аз сега малко странен източник на информация използвам, но мисля, че е окей. В момента използвам Wikipedia, но проверих и в други такива спортни сайтове и информацията се припокрива. Исках да ви кажа колко малко всъщност изкарват според мен хората, които се състезават на олимпиадата. И ще ви кажа защо за мен това е малко. Първо ще започнем с най-високо платената страна, Хонг-Конг. Нали? Там златният медал е на стойност от олимпиадата $770 000. Сега скролваме надолу по популярните страни, поне според мен. Сега Турция, да речем, са $500 000, надолу скролвам към наистина популярните. Испания са $112 милиона, България сме на $112 000, не милиона, извинявам се. България са $100 000 и така нататък. Между другото, интересното беше, че за Великобритания тук изплащат някакъв вид стипендии, но не съм задълбочавал да търся какъв този тип стипендия, може би е на месечна база, защото гледам нещо от сорта на $36 000. Най-вероятно е месечно заплащане. Защо според мен това не е окей и не е достатъчно? Първо, ако се замислим, олимпиадата би трябвало да е кралицата на спорта. Ако има най-висок подиум, мисля, че и вие сте съгласни с мен, това трябва да е олимпиадата. И е. Когато е сезона на олимпиадата, всички знаем колко много се излъчва тя. Тя е навсякъде мейнстрим, във всяка една медия присъства. Който и канал сега да си пуснете, примерно по телевизията или ако гледате нещо в интернет,
ще има винаги нещо свързано с Олимпиадата. Защото е веднъж на 4 години голямо събитие, нормално и от доста години назад във времето. Много пари се правят. Много пари правят медиите, много пари правят рекламодателите, спонсорите. Обаче почти нищо не отива за атлетите. И това ме бесява, защото реално ти да си състезател на Олимпиада е първо много трудно и е много рядко. Тъй като да, ти можеш да си някакъв добър талант, можеш да участваш на 2-3 Олимпиади, но това са примерно 12 години срок. Да отидеш там, да се представиш добре, наистина, нали, зависи изцяло от твоята подготовка, но не е толкова често срещано. Спрямо други спортове, сега ще ви обясня малко по-подробно. Това, което искам да кажа, машинки, е, че представете си примерно един състезател в 100 метра спринт. Този пич, да речем, се готви 4 години за Олимпиада, взел е квота, готви се за Олимпиада, отива на Олимпиадата, има, грубо казано, едни 10-15 секунди, в които трябва да представи най-доброто от себе си и съответно да избяга, нали, разстоянието. От гледна точка на късмет, защо го споменавам, това се малко ще ви обясня и в другите спортове. От гледна точка на късмет, на подготовка, нали, тук трябва да нещата да са в твоя полза. В смисъл такъв трябва да си супер подготвен. Аз винаги се чудил за психологията на един такъв състезател и това да знаеш, заставаш там, имаш само един шанс и трябва да се на 100%. Това е наистина уникално умение и ебала прави на този тип атлети. Но нали късмета тук също трябва да изиграе голяма роля. Но мисълта ми е, че примерно в друг спорт, да речем баскетбола, футбола, колективната игра, ако, примерно, не ти тръгне играта в началото, ти винаги можеш да наваксаш по време на матча, нали, почти винаги, айде. Ако загубиш в началото с много трудно се обръща матч на, да речем, финал на Висша лига или финал на NBA. Но все пак имаш отборници, те могат да ти помогнат да се върнеш духом и наистина да обърнеш матча, да речем. Мисълта ми е, че състезателите на Олимпиадата наистина са силни атлети. Защото все пак повечето дисциплини са индивидуални. И наистина всичко зависи само единствено от теб и от твоето представяне. Та, според мен би трябвало много повече пари да взимат тия хора. И сега като една съпоставка искам да ви покажа, защото ми стана интересно. Например, в NBA има 500 състезателя, грубо 600. Значи, първия, Стивън Къри, нали, той взима годишно 55 милиона. Такъв му е договора. Сега да речем като скролна на човек, който е номер, да речем 400 в ранглистата, то пич има договор за 2 милиона. Да, има такси и това, не взимат всичките пари, ясно ми е, но все пак говорим за човек, който е номер 400 в един спорт, нали, и човек, който е номер 1 в своята дисциплина на Олимпиада. Каква е голяма разлика. Така, следващия по-комерциален спорт, това е футбола. Да речем Ерлинг Халанд, така по-познат футболист, 20 милиона на година. Кевин Де Брун, надявам се правилно го произнасям, 20 милиона. Мохамед Салах от Ливърпул, 19 милиона и така нататък. Да, факт е, тия пичове изкарват и много от реклами, но тук говорим за пари директно от спорта. Не за реклами, след малко ще стигне до там. Така, за NFL, което е реално американски спорт, бих казал, защото не е толкова популярен в България, в Европа, имаме на първо място 63 милиона, Уотсън някакъв, втория Прескот, който е 55 милиона, третия 50 милиона, виждате колко много се различават. Дори и ММА. Нали, всякът се замисля ММА. Машинки мисълта ми е, че в тези 3 най-комерциални спорта състезателите взимат в пъти повече от един олимпиец. И пак това са комерциални спортове, които са колективни, не са индивидуални. Това, което ви обясних в началото, може да не ти тръгне играта, но накрая да си героя на матча, защото да ти тръгне после играта и да оправиш всичко. Докато на Олимпиада това го нямаш като шанс. И тия пичове взимат много, много повече от олимпийците. И затова, нали, аз се ядосвам. И затова някой като ми каже, примерно, защо, нали, се занимаваш с бодибилдинг, там няма пари. Първо, защото аз никога не съм се занимавал с бодибилдинг, за да изкарам директно пари от спорта.
ще ви кажа според мене. Запълних картата от толкова размисли и страсти. Мисълта ми беше машинки, че пари могат да си изкарват директно от спорта, само ако практикувате такъв комерциален спорт. Защото според мен нещата тук са много вързани и с хазарта, и с самите залози. Това е факт. Сега не знам до каква степен може да се залага на Олимпиадата, най-вероятно може, но със сигурност не е като на футбола, като на ръгбито, НФЛ-а, на баскетбола. Това е целогодишно и мисля, че всяка седмица имаш мачове. Там хазарт е много по-голям и там са големите пари. В бодибилдинга аз не съм за парите, защото знаете, че на състезанията не се получават големи парични награди. При аматьорските състезания много рядко да получиш някой лев, а при професионалните състезания, освен Dubai Pro, Arnold Classic и Олимпия, други не знам да предлагат добри парични награди. Ако се занимавате с някакъв друг спорт, освен тези трите, които изброих, може би не е лошо да се фокусирате и върху това да си развивате социалните мрежи, защото според мен това, което можете да изкарате от самия спорт, е странично. В случая при мен спорта ми помага на визията и на това да ви показвам на какво съм способен, съответно вие да ми се доверявате и да доказвам резултати и на вас, благодарение на моите знания, не благодарение на моя спорт. В случая моя спорт ми дава визията, с която вие ми се доверявате, освен знанията, които ви предлагам във всяко едно от видеята. Така че машинки, помислете на това. Интересно ми е да чуя вашето мнение. Малко се удължи това видео. Сори за което, но и моя пребрейн не е много окей. Ако имате някакви въпроси, пишете ми отдолу в коментарите.